Оф! Здравейте! Спокойно, спокойно, няма страшно. Само ви ползвам колата така, да премина. Оф! Ама сега... До тук добре, добре. Свърши. Добре, че си дойдах вече у нас. Ало! Ленче! Отурила! Ало, Ленче! Не са... За нас и отваря вратата. Добре, тогава ще ти направя серенада. Отвори ми, бело ленче, вратата. Ленче, отърва! Отвори ми, бело ленче. Отваря, Ленче! Ало! Отваря, Ленче! Отваря, че ми се спива. Айде, Господине, моля! вие сигурни ли сте, че сте пред вас, а? Сигурен съм, че аз ако не знам къде е у нас, кой друг ще знае? Вие майче сте пиян. Абсурд! Абсурд! Аз алкохол не вкусвам. Абсурд, не съм пиян. Я ми дъхнете. Ленче! Я му отвори ли човека? Защо го караш толкова време да седи? Ленче! Отвори ма! Той слушай органа ма! Отвори ми, бело ленче, врата!